господин президент, как преминаха срещите ви в формата РЕОШ с вашите колеги от Германия и другите страни тук в формата? Срещите имат ясен повод. Това е отбелязването на 65-та годишна от Римския договор, който всъщност ни припомня принципите, около които беше изградена Обединена Европа. И доверието, което европейските граждани инвестираха в Европейския съюз. Но това е повод да се замислим какви гаранции даваме и как трябва да работим така, че Обединена Европа да продължи своя път като една демократична общност в интерес на народите, които я съставляват, и не само. В интерес на всички наши съседи и на света. Защото точно в тези тежки дни светът има нужда от обединена и силна Европа. Има нужда от позитивната роля на Европейския съюз в международните отношения. И точно днес, в условията на безпрецедентна криза в сигурността, породена от войната на Русия срещу Украина, от тежките енергийни, икономически и социални кризи, ключът към нашето бъдеще е в диалога, в солидарността, в умението да намираме общи решения, да се взаимодействаме. В основният фокус това е войната на Русия срещу Украина и Обединена Европа не може и не трябва да остава безразлична към тази война, защото нейната ескалация е най-голямата заплаха за мира и сигурността на Стария континент след Втората световна война. И това изисква ясни действия и е в интерес на всички ни тази ожесточеност да отстъпва на диалога и на преговорите за мир, защото вторичните ефекти от войната се усещат върху всички нас и най-вече върху съседните държави. Така че общата европейска политика за сигурност и отбрана ще бъде в фокуса на всяко следващо председателство на Съвета на Европейския съюз. Също така и енергийните, икономическите кризи чертаят разделителни линии вътре в Европейския съюз. И в никакъв случай не трябва да отслабва фокусът върху политиката за сближаване и преодоляването на неравенствата. Това нас пряко ни касае. Друга важна тема, изключително важна за България, това е, че ние и Румъния не можем повече да бъдем държани извън Шенгенското пространство, само заради това, че 11 години след като ние сме покрили всички технически изисквания, някой непрекъснато си измисля някакви неписани критерии. От това губим всички. Губи България, губи нашият бизнес, нашият туризъм, губят нашите граждани и нашата икономика като цяло. Не може България да проявява солидарност и да влага огромни финансови и човешки ресурси за опазване на нашата обща европейска граница, а в замяна да получава неразбиране и двойни стандарти. Не може българите да бъдат втора категория европейци и да чакат унизително по всички КПП-та на Европа. Това няма как да стане, ние няма да се примирим. И искам тук да поздравя всички наши евродепутати, които се обединиха в отстояване на интересите и достоинството на България.